Семейство Мишлета празнува Коледа е сърдечна детска книга, която пренася читателите в топлия и уютен свят на малките Мишлета. Със своята магия и уроци за доброта, книгата предлага празнична история, която със сигурност ще се хареса на младите читатели. Сюжетът ни запознава с Мишлето Хюго и неговото семейство, които се подготвят за Коледа, но откриват, че не всичко е както трябва. Мишлето Хюго, въпреки своя малък размер, разбира, че има нещо различно в живота на самотния старец, чийто Таван обитава. Но ще измисли ли как да пренесе? Е малко от мишата радост при самотния старец, който ще прекара празниците без любимите си хора. Историята на Хюго и семейството му показва, че празникът не е само бляскави украшения и подаръци, а момент за споделяне на радост и топлина с тези, които имат нужда. Семейство Мишлета празнува Коледа е детска книга, която съчетава вълнуваща история с важни уроци за доброта и състрадание. Иллюстрациите на Лия Хонг добавят магия към текста, правейки книгата истинско удоволствие за очите и сърцето. Това е история, която ще вдъхнови малките читатели. Да бъдат добри и състрадателни през цялата година.